много нови успехи, да продължават да вдигат спортния дух и да представят своя талант на район Връбница в национални и международни състезания. Благодарим ви, поздрав за всички. Сега тук на сцената ще поднесат възпитаниците на госпожа Вероника Лозова от балет Кари. Вашите аплодисменти за балет Кари! Възпитаници на 61-во основно училище Свети Кирил и Методи. Маестро, Listen, 305, checking in.